Аз съм AgonBG и днес ще играя малко Майнкрафт. Така, малко се нормализира FPS-то. Така. От отдавна съм играл Майнкрафт и в този епизод съм намислил... Само си оправя мишката. Така. В този епизод... Не да си изхвърля меча. В този епизод съм намислил да направя нещо доста интересно. Значи ще ми трябва пещера. Планина, да кажем, е като тая. Нещо е такова. Така. Планина е като тая. Ще ми трябва, сега ще видите за какво също става въпрос. Дълбаеме, кажеме, някъде до другата страна трябва. Така. Лопата. О, да. Така. Дълбаеме. Оп, заек, мишка. Добре. Дълбаеме ето до тази страна. Сега, хора, на картата можете да видите колко горе-долу голяма пещерата. Сега, от тук почваме да дълбаеме. Ето така, ще ви покажа смисъл за какво става въпрос. Значи, това е нещо като огромен шелтър, който ще ни е нещо като... не знам точно как се вика това. Така, мина, ама... Не баш мина, ами... това е нещо като премиум епизод. Съжалявам, че зарязах Майнкрафт оцеляването. И сега го започвам отново с пълна сила. Много Майнкрафт ще играеме. Този епизод ще е около 40 минути. Ще ви покажа за какво става въпрос. Така, имам си храна, предполагам. Нямам. Страхотно. Това ни е целта да съберем колкото се може повече материал. Защото, както знаете, на входовете е така ще сложа, за да не ни притесняват мобове. Както знаете, целта на... Не знам всъщност вие дали знаете, целта на това оцеляване е да построиме възможно най-интересни неща. За това, сега почвам този шелтър, който ще е изключително голям. По едно време не мисля да режа от клипчето, докато строиме шелтъра. Защото това е интересното. Да видите всъщност за какво наистина ще става въпрос. Така. Оп, така. Значи, идеята ми е тука да го разширя колкото се може повече на тука. Така, на тука не мога повече. Да го разширя колкото се може повече. И след това ще избереме квадрати. И дадени квадрати ще копаеме надолу. Ще видите, нали, за какво ще става въпрос. Добре, тук не мога повече. Хопа. Да, тук просто не може повече. Така, тук може. Тук абсолютно не може повече. Така, на тук виждам колко много може. Няма да го разкопая цялото, ще около 50 блока. Това тук. Па може по-малко да е. Ще разкопаем цялата планина и ще направим нещо като мина, хора. Значи да кажем, че ще копая шелтера до тук. До тук ще е. Така еме... Да. Нещо такова, хора. Ще направя. Така, само да се освободя от всички този дърт тука. Така... Тук... Ще го направя ето така. Шелтъра. Да. И ето до тук ще е голям самия шелтър. Нека изчистя сега това целият дърт. Опа! Лак. Не знам защо FPS-то постоянно ми се мени.
Компютър още не ми е загрел. Така, нека вземеме тука айрана. Сега, от тази страна също може да се разшири. Затова това и ще правя в момента. Ще го разширя до крайност от тая страна. Още един квадрат. Тук. Така. Добре. Този премиум епизод, не знам, можете да напишете в кой сървър нещо това, онова. Така, сега копаеме с един квадрат по-надолу шелтера. С един квадрат по-надолу. Добре, че копая с айрон кирка, иначе... Свърши се, нищо. Имаме друга кирка. Така, по този начин можем да съберем доста ресурси и така нататък, а и също може да направим мина, от която трябва доста да се работи, ще работя доста извън епизод по тази мина. Също вече можете да намерите Minecraft поредицата ми в плейлист. Цъкате на плейлисти. Там има поредицата ми на Call of Duty, поредицата ми, която в момента на Story About My Uncle. Ако не сте ги гледали, може да ги гледате. Ако ги харесвате, да сложите по един лайк и така. Да. Сега продължаваме усилено Minecraft оцеляването, защото го зарязах. Въобще не съм се занимавал с Minecraft от доста време. Това е много лошо. За това започваме, както се казва, великото оцеляване. Мислех да започна на нов свят, обаче няма всеки път да започвам на нов свят, така че в тези 40 минути ще се опитаме да направим възможно най-много неща. Извън кадър ще довърша някои работи и така нататък и сами ще видите прогреса. Така... Така, сега хора. Нещото, което съм го измислил, е тук някъде. Това Evil Bunny. Не. Тия белите не бяха ли лоши, бе? Така, тук хора почва един шелтър, едната мина и ще е до бедрок. До нея започва втората мина, която също ще е до бедрок. Двете мини ще се свързват. Така, ще бъдат свързани. Така. Тук ще му сложа waypoint, обаче как беше? Така, waypoints. Да каеме dark green, няма да е dark green, ще е dark red. Тук ще каеме... голямата мина. Да. Това ще бъде голямата мина. Така... както виждате, това си е доста голямо. Нека сега отидеме до къщата си, която е, мисля, че J. Воу, какъв звук, леле, какъв звук, какво нещо. Ние сме били до къщата, бе. Тя вие какви са ми настройките. Video settings. Така. Всичко е точно. Тук зайко. Така, месо. То скелет тука, мисля, че... Момче, какво... Какъв проблем? Изключително много работи дроп на тоя. По-спокойно, паяка. По-спокойно само искам да са нещата. По-спокойно да си друси кокалите. По-спокойно искам. Така. Така. Ако не сте гледали кога правя тази къщичка, ще ви помоля да изгледате... Тук
Тук нямаме нищичко. Чакайте бе, нали имахме един шелтер тук. Ето го. По-внимателно само. Така. Тук сме намерили диаманти, както виждам. Доста айрон имаме. Глупости. Какво ли не ни трябва. Не искам тези зомбита да ми квичат на главата, затова ще полегна. Така, вече ще правя доста по-големи клипчета, хора. Кой ръмжи, бе? Ехо. Абе, ръмжак. Кой че ръмжи, бе? Ти ли си тоя къде ръмжи, бе? По-внимателно искам с тези стрели. Разбираш? Така. Чудесно. Убихме ги тези изроди. Нека сега се върнем в шелтера, да видим всъщност за какво става въпрос тук. Значи, ротен флеш. Като гледам, ще трябва да изпраскам един нов чест, защото нямаме достатъчно място вече в нашата къщичка. Нека проверя тук. Значи, имаме огради, имаме дърво. Трябва ми това всичкото дърво, даже и това. Така, даже това цялото дърво ще го взема. Тоест так целият ще стане на пръчки. Тези целите пръчки ще станат на стълби. Нека видим за колко стълби точно ще ни стигне. Как се правиш обаче стълба сега? Така. Ще ни трябва доста стълби за това да каеме. Аз тук не видях, че сеям. Добре. Имаме две пръчки да каеме за кирка, инструмент и така нататък. Това дърво тук седи. Тея 5 пръчки тук да седат. Тея кокали тук вътре да седат. Ще ми трябва този айрон за 2 айрон кирки. И започваме мината. Така. Ето 2 айрон кирки, обаче кол. Малко пръчки. Так. Един стак. Такива. Факли. Не мога да сета думата. И с материала, който сега ще събираме следващия епизод, ще построиме пистън врати и така нататък, и какво ли не. Така. Къде е нашото пещера? Не. Отиваме към Г. Да, точно към Г. Там ни е целта, нали? Към шелтера. Тук има дупка, ще трябва да го запомня това и да я експлорна. Така. Това ли беше планината, не беше ли това, никой не знае. Така. Нека поставим това обратно. Добре, и тук става. Така, да речеме, евентуално, че ще започваме от тази страна. Ето така. Така. Ще копаеме, хора, докато не стигнем просто бедрока. Разбирате ли ме? Докато не стигнем бедрока, това ще го правиме. Така, значи, това го правя с цел да събера колкото се може повече ресурси, защото ми трябва вече да отивам в Недъра, защото с това е сигурно 8-ми епизод на играта. Ние до никъде не сме стигнали, хора. Време е да раздвижа този survival. Нека сложа един торчите тука. Стълбите. Това е нещо неприятно, което може да се случи. Стълбата да отиде на... Така. И също неприятното нещо, което може да ни се случи е да дойдем да копаме без храна. Виждам, точно това сме направили в момента. Дърт. Чудесно. По-бързо ще се слезне додолу. Нека слизаме със скоростта на светлината.
колкото се може по-бързо. Бренч майнинг в този епизод няма да правя, просто каквото намеря е така от копането ще бъде. Така, значи хора, сега ще събереме много каблстон. От този каблстон ще изпечеме, надявам се да намериме много кол. Ще направя стон брикс и ще започна с пистън вратите. Даже може да покажа как се правят пистън врати на Creative. Може да кача няколко епизода повече тази седмица, защото аз в принцип качвам по един епизод на седмица. Ще кача 2, но зависи колко гледания има епизода Story About My Uncle сега, който качих. Ако до неделя има някъде към, не знам, повече гледания, така ще кача премиум епизода. Така, нека видим сега. Аха, аз си направих 2 кирки. Ето това тук ни е много нужно. Не знам. Това е много такъв материал. Виждате, че има много находища на него. Ако се чуете за стълбите, ще им дойде времето и на тях. Така, оцели гравел. Лошо, лошо. Може би отдолу има пещера. Ако отдолу има пещера, хора, ще затрудни най-много работата ми, защото ще трябва да да експлорнеме пещерата и какво ли не. Така. Добре. Един торч тука. Така. Не забравяме откъде са стълбите, защото я F3 да натисна да видя. XYZ на 12 левел сме. На 11 левел сме. 10 левел сме. Нищо не намерихме. Но това му се вика късмет. Redstone, Iron. Това е друго нещо. Затова просто говоря аз. Ако можеш едни диаманти да изплоскаме. Ама... така, хора. Също, обмислям като проект, след като приключиме това оцеляване, да кажем, ще бъде някъде около 100-150 епизода, някъде. Хубаво развитие ще си бъде това оцеляване, доста големичко ще си бъде. След като приключа това оцеляване, ще направя оцеляване с модове. Сега ще покопаем по 5-6 купчета на всяка страна, за да сме сигурни, че сме сигурни, че тук всичко е точно. Тук ще сложа така торч. Така. 5 купчета. Едно, така. Сега 2. 3. Ето това е. 4. 5 и ето, намерихме стабилно количество айрон, за което аз се радвам, защото аз използвам много айрон. Нека сега опитаме от тук с торчовете, от тук с стълбите. Значи. Така, след като тук с стълбите няма никакъв проблем. Така, това е второто купче. Третото купче, тук като че ли няма нищо. Четвъртото купче и петото купче. Така, са от тази страна. Това ще е първото. Това е второто. Четвърто и пето. Нещо като гледам от тази страна няма нищо. И са... Кайме от тази страна. Четвъртото и петото. Така, чудесно. Сега. Големия проблем тук е... Ето това, хора. Когато поставяш по този начин стълбите, по някой път
се изпуска, по някой път има друго. Не ми казвай. О, те са направили това ли, бе? Какъв звук има от слизането? Според вас, хора, стълбите, дали ще ни стигнат? Звуците, които са направили от стълбите, са наистина доста интересни. О. Иш, за малко е. Така, имаше вариант това да се случи. За това, ето точно тук, където е под стълбите, имаме достатъчно дърво, така че ще си крафтнем един workbench. Аз виждам, че имам workbench в себе си, но така, ще си крафтнем една фурна тук, да я си имаме в мината. Освен в нас. И тук сега това цялото ще го направя на пръчки, защото за малко не ми стигнаха. И ще направя стълби, колко бяха, кайме. Е така, мисля, че това трябва да стигне. И ще започнем експлорването на Bedrock-а. Да видим следващите 10 минути ще поексплорна. Но първо ще се върна в дома си, за да взема малко пържола нещо, защото пак като гледам сме на червено с храната. И точно това е нещо, с което ще трябва да се занимаваме. Ще трябва, хора, да... Мале, то пак и тъмно, бе. Отиваме към голямото G. Тя ще го направя Х, за да се сещам, че е home, ама айде. Така. Редстон работите и така нататък. То тук има ферма, бе. Да, ама не пораства. Ще трябва да ходим пак на това място за животните, което е. Сега и без това съм тука. Нека оставя разните глупости. Така. Имаме кирки, пръчки, айрон. То айрон. Храна. Сериозно ли, бе? Хора, това не го очаквах. Влизам в урода си. Ни храна съм си набавил в миналия епизод, нито нищо. Ще трябва, преди да отиваме да копаеме, да си набавяме достатъчно храна за оцеляването на героя ни. Така, тук има ябълки. Ще взема 7, за всеки случай да имам храна в себе си, защото като гледам нещата не са хична добре. Нека изчакаме и тази пържола да се изпече и ще потърсиме храна. Сега ще правя епизодите по 30-40 минути на Minecraft оцеляването. Story about my uncle малко ще я замразя. И имам вече 3, 4 и 5 епизод, мисля, че съм ги заснел. Така че на практика като ги качвам така един Minecraft епизод, след това един Story about my uncle епизод. А за следващата поредица въобще нищо не съм гледал. О, момче. По-внимателно е. Не ме преследва. За следващата поредица съм намислил някаква игра с остров. Ще потърся да видим за какво става въпрос. Тръгнем на тука да разгледаме за какво става въпрос. Нека посим този саплинг тука и да тръгнем за храна. Значи, хора, в този епизод май до края няма да бъде експлорване на пещери, а събиране на храна. И тук там някой кол. Стига бяга, бе! Какви сте бъгави животни в Майнкрафт? Много
Много бъгава е станала и много цепеща. На моменти такова някакво. Мисля, че правят си играта много лагища, според мене. Всички тези глупости, които навкарваха, ще съсипат играта, ама. Какво им каеме? След тая, аз затова ще се седа на 8, не мисля повече да такова. И мисля си сменят текстчър пака, че това нещо въобще не ми харесва, хора, разбирате ли? Тоя. Носталгията. Мисля малко с носталгията поиграеме, хора. Какво ще кажете? Малко носталгично те каза. Да. Вече ако сте... Опа! В FPS. Така. What the fuck? Вече ако сте забелязали... какво иска да кажа, бе? Вече слагам мини изображение на епизодите. Смисъл такъв. Под мини изображение имам предвид, вече ще слагам като... Така The Story About My Uncle няма да е рандом изображение от геймплея ми, който е, а ще бъде изображение от интернет, което съм свалил. Да. Прасенца. Това е много добре. Както виждате, дадат по 3 пръжули, което е изключително. Нека удариме това прасе. Така, свинчо. Равин. Така. Нека събера този кол, защото ще ми е изключително нужен. Трябват ми доста ресурси и последствие, за да не ми се налага да копам, да правя какво ли не. С носталгията колко хубаво се вижда наистина. Тиква ли видях? Тикви. Хора. Обаче защо като чупа тиквата и лоу? Това е много странно наистина. Както си е на 40 FPS и изведнъж пада на 16. Добре. Нека продължа на тука. Вие за какво става въпрос? Животни някакви, нещо, това. Мале. Айрън, работи, крави. Шегуши се. Добре, така и така съм паднал. По погрешка паднах. Нека да обера тези въглени. Чувате кравата. Чувате зомби. Нека пообера малко камъни, с които да се изкача. Така. Хора, си изкачиме директно при кравата, защото и трябва кожата и месото и ще са ми изключително нужни. Така. Ще мреш ти. Ето и тая. Да убиеме крава. Други. Ще са ми нужни още. Това не мога да истина 2 крави. Ей. Чакай да не харча пържолите, да изхарча ябълките, защото... Така... Тази планина също е добра за шелтър, хора. Ама ние вече го направихме, така че нека се да продължаваме да си изкачваме нагоре. Видиме нещо да намеря. Така... Така. Следващия епизод, хора, ще премахна лага. Просто имам някакъв вирус, който трябва да се махне. И като се махне всичко точно. Така. Изям още една ябълка. Много бързо въня това, бе. Това е като някакъв... гати е. Толкова храна унищожава това момче, че няма на къде. Нека видиме...
Абе, няма някакво животно, бе. Какво става? What the fuck, бе? Събрах много кол, много нещо, много чудо. Здравей! Здравей! Чу се изключително силно. Мисля, че аз не се чувам така. Тук нещо не ми харесва как са нещата. Зривени, скапани, въобще не ми харесва. Нека тръгнем ето на тази страна, защото тук горичка по-скоро ще открием нещо. Така. Тук постоянно някакви зайци. И това ще ми е нужно за въдица. Така. Паяци, монстъри, мале. Мазо. Леко е! Леко е, хрипър. Хрипа, изкарам я къл, хрипа. Така. Вида тук какво има. Крипъра. До тук, момчето. Тук като гледам има нещо доста интересно. Там има 3 точки, които ми е интересно да видя какво точно са. Така. Rollback. Тук има още зайци, но най-вероятно ще ги тепаме в следващия епизод. Сега ми трябва прасета. Лили, това си плаче за къща тук, бе. Big Flat. Право. Право направо. Така. Малък бък. Овца. Добре, това е друго нещо. О, ролбек. Просто ненормален. Така. То заек тук си ме гледа. Дали то ще ме убие, дали нема. Сигурно се чуди. За сега ще го оставя. Аз дори да го убия, той нищо няма ми даде. Това също ще ми е изключително нужно. Това е клей. Ако не знаете, хора, какво е клей, на български глина. Глината се използва за креитване на брикс. Брикс означават тухли. От брикс, като се наредят 4 брикс, и от 4 брикс може да се получи един тухлен блок. Което е супер. Нека го оберем целия. Тук всичките са. What the fuck, тази вода ми изнервя направо. Така, чувам овце. Доста храна обаче дават те. Преди не даваха само вълна. Което е тъпо. Тъпо е. Наистина. Без шега. Глупаво е. Те ми има още една, ама не ми се качва на дърветата да я гоня. Изядохме ябълките, както виждате, хора. Сега започваме да търсиме други животни. Оп. Смени телефона. Хора, благодаря, че гледахте. Аз бях Агон БГ и довиждане.